Изключително сме щастливи в навечерието на светлите за българския народ празници 19 февруари и 3 март да представим една изключително любопитна и много добре експонирана изложба, гостуваща изложба от колегите ни от Национален парк-музей Шипка Бузлуджа. До мен е и уважаваният колега, директорът на музея, господин Чавдар Ангелов, който ще ви каже малко повече, защото това е тяхната тема. Както знаете, нашата тема е социализъм и бригадирско движение. Но колегата може да говори много повече за изложбата "Командири на опълчението". Изложбата, която представяме на вашето внимание, заглавието ѝ говори достатъчно само за себе си: "Командирите на българското опълчение". Голямата част от тях, естествено, са офицери от Руската императорска армия, но всъщност тези хора, начело с генерал Николай Столетов, командирът на българското опълчение, имат съществен принос за това българското опълчение да се превърне в една боеспособна военна единица, която абсолютно пълнокръвно изпълнява задачите, които командването на руската армия ѝ възлага. И превръщайки българските доброволци в едни изпитани калени бойци, всъщност тези офицери правят възможното и дават своя принос за изграждането или по-скоро за поставянето на началото на изграждането на българската войска, след като вече войната завършва успешно и е възстановена българската държавност. Всички войни, които Руската империя води срещу османската през 19 век, в тях са организирани такива български доброволчески формирования. Тази изложба е посветена именно на тези достойни руси и българи, които са командвали по един достоен начин, умело, своите подчинени българи доброволци, които само след няколко месеца, когато войната завършва, са наистина едни добре подготвени бойци. В редовете в офицерския състав, който влиза в опълчението, има и немалко българи. Тяхното присъствие там е по линия на това, че повечето са били към онзи момент, когато войната е обявена, офицери на руска служба в отделни пехотни или кавалерийски части. Но това опълчение, което се създава през 1877 година, се оказа всъщност най-добре организираното и по волята на съдбата то играе своята роля за това в крайна сметка войната да завърши успешно и за разлика от предхождащите 8 руско-турски войни, тази да завърши успешно за нас българите, а успехът се изразява в това, че е възстановена българската държавност. Изложбата е до 7 април, 2 месеца. Смятам, че доволно биха могли граждани, гости, ученици, средношколци, всякакви хора така с любопитство да заповядат в нашия музей.